И здравейте хора, аз съм Дима БГ, но днес дидим в някакъв сървър за да паркур. Обичам да скачам тази игра, много съм добър. Някой път всичките ги минавам, писал без да спирам, смисъл скоча, не спирам, цък и си продължавам напред. Само че не знам на къде е този паркур, или не съм влязал в реалният сървър, или не знам къде е този паркур, или ми бъгна току-що. Ето тук е паркура. Тук е тотален долу. И бебе! Да. Сега паркур е този сървър, но е доста трудно. Сега ще видим някоя друга стая с паркур. Къде ще ви хареса. Не! Дай, така може. Четвърти левел. Значи две све. Първи левел. Тук. Ехи. Това са първи левел. Виж левелото. Да, е ясно, че ще се прибия, както виждате. Защото сме найду. Андра ще се случва. Ще да стане. Добре, че не се случи. Това трябваше да го виждам. Това трябваше да го видяде. Вече хората са по на пети левел. Аз съм... Що стана така, бе? Що се случи това нещо? Уоу, това е паркур. Така влизаме. Омага. Защо, така? Какво е това сега? Който ме дължи се. Че. Не. О, да. Това е готово. Аз съм много тъпи паркурски. Оля, там беше много хубав свят. Ма защо? Тесгъл елитра мап. Тук ще летим. И ще излетим на високо в морето. Морето пас на високо в небето. И ще сме елитраци. Елитрамаци. Елитра... Мамо? Връщам се отново, че ми гличла играта. Гличла ми играта. Охо. Това си го изтегли от интернет. Играл съм го и преди. Значи сега трябва да сме на лор. Майко! Хората нещо не ни обичат.
Skyward Imperium. Така. И отиваме към сервера. Ето ни. Мистер Брабестър. И ние сме се бъгили. Спагили. Спагетали. Що се свигиш ходам те лай. Съвършен лай. Съвършена. Викаме. Инорицу ревни море. Не бе! Майка ти. Пожалки. Така. Само че то... Така. Тук като гледам с ставали пустиняшки боеве. Тук ще се делва това. Тия книги. Прелиста. Водата. Това искам да го нямам. Не мога. О мага! Of course, защо сте толкова подеболите? Все едно сте за комитет направо. Ау бе! Боли ме! Всякой хора пък ги боли. Така, това ми трябваше да се случва. Skyward Imperium. Не бе! Не! Много ги мразя тези работи. Направо много. Предпочитате ли да направим сервер? Кажете шегата. Давайте на дебелю! Давайте на дебелю! Който ще бъде с дебели, ама ще видя дали мога да го направя. Сервер здравата на дебели. Строим дома. Строим каза. Цис! Какво е това? Съкъмнам. Я дай да го видим за малко. Маче колко минути са? Къде папа сервер? Така. Матам. Норсел. Кюсел. Като седи вече тук долу. Да ви покажа часа. 8. Не. Айде building terrain. И... 3, 2, 1. Дон! О, боже. Какво са? Кой искаш? Поправим с тези стаи. Летящ чужбина. Гледайте ги сме. Трябва да очупиме. Това са всички. Анджелина Джули. Анджелина Джули. Анджелина.
Сам наперед. Тык. Кик на хам. Ты не кикова. А с ним играет. Аша влезе тук. И ще кажа. Ща и ще кажа.